няколко причини, поради които може би не успяваш да влезеш във форма. Много голяма част от нас няма нужда да изпадат в някакви крайности от гледна точка на това колко въглехидрати да приемат, колко белтъчини, колко мазнини, дали да правят тренировка за крака с фокус върху предното бедро, с фокус върху задното бедро, или тренировка за гръб с фокус върху горната част на гърба, или с фокус върху ширина на гърба или дона. Голяма част от нас няма и нужда да гледат клипове от сорта на "не прави това, а прави онова". Да, много от нас биха извлекли полза от хранителните добавки, но в никакъв случай това не е нещо наложително. Много от нас си имат и семейство, имат си работа, имат различни ангажименти. Не винаги успяваме да отделим 100% от времето и постоянството си да се фокусираме върху едно нещо. Много по-лесно би било да постигнем цели, които са една идея по-постижими. Защо вместо това тогава не се фокусираме върху това да сме на 70% постоянни? Идеята не е винаги да сме на 100%. Идеята е да сме с 1% по-добри всеки ден и с течение на времето в даден момент, че сме доста по-близко до тези 100%,